1000 зомбита! О мага! Как ще се справя? Телепортирай се при мене! Бързо! Помощ! Помощ! Милиарди са! Помощ! Не, умирам! Спасибо, помогите се! Помощ! О, не всъщност! Всъщност, спокойно, не ме убиха зомбитата, клипърът ме гръмна. Здравейте на всички от YouTube, аз съм Simple и днеска, миналата нощ, както знаете, размазаха ни зомбитата и скелетите от бой, клипърът ни гръмнаха всичко и останахме без нищо. Аз имам 15 айрон. Какво? Имам 15 айрон. И това е втория епизод на Survival. И дано този път да си построим къща, не подземна къща. Аз само си направих едно подземие да направя нещо. Не подземна, подземно е ужасно. Спалват ти се мобовете за гърба ти. Абе, аз само за малко бе. Добре. Ще направя това. Пак мразяте. Мразят паяца, много те мразят. О, не знаех, че окото го направих може да се яде. Ау, и не знаех, че то е отровно. Ау. Дори не бях... Точно когато ме засърбя носа, ударих прасето. Много кашляш. Варни болести, когато. Дете и нищо ми дава, по едно време. Бум, размаза. Добре, в 24 айрон. Балан. На 25. Ще си го разделим ли? Не, чай да видя дали го съдели. 13 на 12, още едно трябва да ме. Намери го бързо. Аз събирам храна. Ти събираш айрон, аз събирам храна. Но кой ще събира дърва? Аз ще събирам и дърва, защото съм горе, а ти си долу. Ти ще събираш айрон и диаманти, аз ще събирам храна и дърво. Така става ли? Да, това ще рече, че аз трябва по-хубава кирка. И сега използвам дървената, защото това ми камерна, обаче тя не нравится. Лаг! Защо всеки път ми лаги, когато се бие с прасе? Не знам защо в тази пещера ми върви по-добре, отколкото ми върви Майнкрафт. Ще не бъде Майнкрафт. Мога да разбера как така Saints Row 4 на максимално качество, нали, на Ultra Height, или Ultra, не помня как се казваше, на 1300 няколко нещо си, така да е на 1900 няколко нещо си, не ми лагва въобще, а като стане въпрос да играя Майнкрафт, ми лаги толкова, че се едно съм без компютър. Без... Не знам, Майнкрафтът е много странна игра. Една крава бяга от мене във водата, гледайки с мутър. Хубаво, казвам. Не си ли знаел, че кравите могат да плуват? Знаех. Ма да бягат от мене там. О, храна! Спокойно, аз държа храната. Ти купай. Там.
Точно казах това. Айде бе, краба, тя бяга почти толкова бързо, колкото кон. Гей, върти се, за да ме обърка. Ага. Значи съм имал само Но 20. падащия демидж няма как да го измъкнеш, нали? О, сега месото отиде в дъното на океана. Значи, че съм имал само 20 айрон. И защо казваше, че имаш 20 айрон? Ето месото. Какво? И защо си казва, че имаш 20 айрон? Или пък, че ми казва, че имаш 24 или 25. Изглеждам съм видял добре. Може да съм Приятелче. видял някъде съм. О, май видях стая ни дом. Дано да е той, дано да е той, дано да е той, дано да е не. Това е дразнещо. Ужас. Добре, никъде изживи. Кратко все. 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 Праси. Омри! Лети! Какъв е този годмот, откъде го взе? Мам! Старата ни къща! Вярно ли? Сигурен ли си? Да, 100%. да, Има ли всичко? да. Ето я. Още ли са на айтемите на земята? Дай да потърся. Ето го това, че ще има. Айтемите са Не, тогава не ни трябва. Ето къде живеем. Да, къща ма кефи мен. Тук живеехме, но после умряхме. И айтемите изчезнаха. Като ти харесваш тук да живееш, тогава си Не харесвам. някъде друга. Не харесвам. Кога? Тогава заради някъде Знаеш ли, друга. че сме на остров? Да. И мразя този мап. Що? Еми, на остров. Имаш няколко дърва и малко храна. Тоест не малко, много храна, но все пак си на остров. Хубаво е лошо на остров. Защо кравата не ми даде нищо? Дай малко със съвършно. Добре, това вече е ужасно нещо. Или пък това не е остров. Ще се разходя, ще потърся. Да. Моля те, прасе, върни се. Поне бягай към мене. Да, така става. Да. Папай. Върна ли се? Гледам го за нея. Бърк се. Опа! Ходи да пие водица. Сега да запълним дупчиците. Добре, аз сега съм... Значи ние сме били на остров. Това е ужасно. Дори не виждам никакъв бряг. Това също е лошо. А доброто нещо е, че можем да си направим лодки и да отидем на някъде. Защото това място пълно с зомбита. Помниш последната нощ какво стана? Нали спомняш какво стана миналата нощ? Да, но също и това. Ти беше обрал 15 пъти, лайк. Какво съм обрал 15 пъти? Мисля, че беше умрал 15 Да, това е досада.
Ема виж, моята къща вече започва да заприличва на Заприлича нещо. да... О, че всъщност ние не сме на остров. О, не, всъщност сме. Аз просто погледнах на другата страна. Ще убия още едно прасе и тръгвам. Добре, лодки, с какво си направим? Здраво. Добре, да, аз знам крафтинга и печката. Остия бе прасе, много ме дразниш с кола. Взяла толкова да ставачи. Фърли. Осетяло. Дори са спали нищо докато се излязли. Виж как ям храната. Къде си? Само как ям храната е така. Удрях и ядох едновременно. Аз вече се бях наял. Я и предлагай тогава. Ай да тръгвам. Чай да убия и да. Умри бе овца! Взе. Овца. Не дей мря. Умре. Къде отиде вълната? Овца. О, супер, ще да се въва водата. Бързо ще стане нощ. И ще ни гръмнат клипарите. Бързо, слагай крафтинг тейбъла. Имаш ли за две лодки? Имам. Имаш ли за две лодки? Имам за 100. Давай. А ти нямаш ли? Давай. Добре. Не. Давай, че съм на две Аз бутчета. имам храна. Чакай малко. Дай ми. Давай, крафтинг тейбъл са Шупи го бързо, бързо. Айде, тръгваме. Ети лодка. Ети лодка. Дай ми храна. Бързо, дай ми храна. Бързо, давай. На колко си? На две бутчета. Готово. Бързо, яхвай Айде, лодка. бързо. Аз запитам за айран лопати, Какво? бързо. Идваш ли? Телепортирай се при мен Къде си? просто. Аз лодката. Абе, Почва да набия. телепортирай се при мене. Кога лодката е в мене? Ще щупя. Сега се телепортирай при мене. Добре, сега. Имаш ли още една лодка? Нямам му. Защо? И тунът си изчезна. Аз се сложих, мисля, че трябва да тръгнем. Дай ми една. Защо? Не опомай на едно сърце съм, бей. Чай, какво става, бе? О! Ужас! Стана късно! Затова, че ти... Смяташе да потеглим някой друг път. И ти беше виновен. Що? И ти беше виновен. Ти каза, ай да тръгваме. Ай да тръгваме, и аз сложих лодката и тръгнах. Казах, хайде да тръгваме с лодките. Ами да, ти къде не отиде, не знам. Айде телепортирай се при мен, бе. Ели където? Яква е лодката. Чакай, всъщност ти не си с лодка. Служи ги. О, да. Служи ги двете. Напред трябва да се отдалечим малко. Е така. Следвай ме. О! Сепийте! Внимавай, ако те ударят, ще ти щупят лодката. Лодка, гледай как се е запътила към тебе. А. Добре. И карали кола. Аз съм И аз карам кола. карал кола. Айде, по-бързо. По-бързо. Айде, по-бързо. Май няма скоро да намерим място.
Помислявам да Сетя, тръгнахме. не, ще ми пусне кова. О, за малко. Щупи ли ти се? Хайде, Иване. За малко. Видяха под Добри мене. се пичета. Иначе ще трябва да спят цял ден. Иначе ако не бяха се потопили, щяха да си спят цял ден. Даже повече от 1000 години. Тоест, че им се завия свят и... Това вече започва да става досадно. Можем ли да се върнем? Не, много да сме надалече вече. О, Не, много да сме надалече вече. ужас, май ще трябва да пътуваме векове наред. Брим, дай газ. Дай газ, как дръпна толкова напред, бе? Сепи! Идват към мен! О, бряг, бе. Ама това са само 3 блока. Чай да видя. Дър. Блъскам се! На коса. Изчакай, ма, че съм много далече. Достатъчно далече си, за да ме виждаш. Може би цяла нощ ще сме сладките. Записваме, нали? Ще се блъснем в тебе. Я записваме, нали? Ще се блъснем в Това ще тебе. бъде за първи епизод. За втория епизод на Minecraft Survival ще върнем, ще стигнем до някой бряг. И довиждане. Кажи довиждане. Как успя толкова бързо? Добре. Довиждане. Заби ми, веднага щом спрях.